Movie of the director and screenwriter Alexei Popogrебski. Тази вечер ще видите новия филм на режисьора Алексей Попогребски. Той беше, филма се казва "Прости неща". The title of the movie is Simple Things. First movie of Alexei, made together with his colleague and friend Boris Khlebnikov, Koktebel, was shown at the competition of Sofia Film Festival 3 or 4 years ago. 2004 година беше показан техния филм съвместно с неговия колега и приятел Борис Хлебников, Коктебел. Този филм може да се каже, че заедно с филма на Никита Михалков 12 е най-награждавания руски филм за 2007. We can say that the movie of Alexei Popogrebski, Simple Things, was the most awarded Russian movie for the last year, together with Mikhalkov's 12. Той спечели почти всички награди на фестивала в Сочи, Националния фестивал за руско кино. След това спечели още 4 награди в Карлови Вари и съвсем наскоро спечели 2 награди от фестивала във френския град Анже. The film of Alexei, Simple Things, was the most awarded movie at the Russian Open Russian Festival in Sochi, and also the movie took 4 awards, including Best Actor at Karlovy Vary Film Festival, and at the beginning of this year, the movie was awarded also at the Angers International Film Festival. Welcome, Alexei Popogrebski in Sofia. Добре дошъл, Алексей. Спасибо, thank you very much. I will speak English just in case people here, some people here don't understand Russian or Bulgarian. Благодаря ви много, ще говоря на английски, в случай, че гостите не разбират български. It's a great pleasure for me to be back in Sofia after 4 years. I really enjoyed my first day here, and now I was a bit nervous because I thought maybe it's just, romantic memories of the start of my festival, time, and now I'm back and I see that it's really a very nice town and a very nice festival. Много се радвам да съм отново в България след 4 годишна пауза, когато преди 4 години дойдох тук за първи път на фестивала и много се радвам да видя толкова много позитивни хора при фестивала. And just a few words about the film, not about the film, but maybe some background about the film. И само няколко думи за филма и по-точно не за филма, ами за неговото създаване. Because we won't have a Q&A, so if you'll have some questions, if you hunt me down somewhere. Тъй като няма да имаме въпроси и отговори, ако искате, ще трябва да ме намерите някъде след това да говорим. For those who remember Koktebel here, this is a very different film, and I wanted to make a very different film. Това е един много различен филм, защото аз искам да направя един по-различен филм. But there is a very strong connection because in Koktebel there was a boy, 11-year-old boy, the actor, the main actor in the film. Но има сериозна дълбока връзка с предишния филм Коктебел, тъй като главният герой, момчето, всъщност е с предишния филм. И вот в этом фильме главную роль исполняет его отец. In this film, the main role is played by his father. Сергей Пускипалец is his name. Сергей Пускипалец. And this is the first time he acted in cinema. И това е неговото първо участие в киното. And now he's really famous and really wanted for films in Russia. И сега той е наистина известен и наистина търсен за участие в филми в Русия. And the other actor you will see in the film, the old actor. И другия актьор, който ще видим във филма. Some of you who still remember the Soviet television might recognize. Някои от вас, които все още помнят съветското кино, може да го разпознаят. There was this Russian series 17 Moments of Spring, 17 мгновений весны. Този сериал 17 мига от пролетта. Про Штирлица. За Штирлиц.
And the actor who played the most charming character in that series was Müller, chief of Gestapo. Актьорът, който играеше най-очарователният персонаж в филма, Мюлер. And actually he was subject to criticism from the Communist Party for making chief of Gestapo so charming and so nice. Беше обект на критика от комунистическата партия заради това, че е толкова очарователен и толкова хубав. And his name is Leonid Bronevой. И неговото име е Леонид Броневой. And he has not been in films for maybe the last 15 years. И той не е участвал във филми, може би през последните 50 години. And so this is his new role, and also for that role he got very, very many awards, and now he was always remembered, but some people were wondering why he's not in films. И това е неговата роля след толкова голямо прекъсване и затова той е толкова харесван. And in the rest of the roles, there are some very prominent. The whole film is set in St. Petersburg. It's also one of the questions I usually ask after the film. St. Petersburg. Целият филм е заснет в Санкт-Петербург. Това е един от въпросите, които често ми задават. Because it's also a very typical St. Petersburg kind of surrounding. Ситуация очень петербургская. Тъй като ситуацията е много, обстановката е много Санкт-Петербургска. And in some of the roles are very prominent St. Petersburg theater actors, mostly in very, very small roles. И всъщност повечето актьори самите те са от Санкт-Петербург и участват в много малки роли. And some of them are not, and some of the characters are not actors at all, and they would probably have bigger roles. И повечето актьори всъщност изобщо не са актьори, не са професионални актьори и те имат по-големи роли. So, well, that's all I wanted to say, and please enjoy. И това е всичко, което ще бъде. Приятно гледане на мен. Серега! Серега, постой, иди сюда. Ну давай. Серега, давай. Серега, пока! Светлана Ивановна, здравствуйте. Здравствуйте. Понимаете, моя газета, Майкар, да, испортилась, никак не могу. Светлана Ивановна, вы меня поймите, да. А my lesson was how I get to museum. Ну, я не знаю, завтра никак не могу. Алло, Евгений Константинович? Это Маслов, анестезиолог. Помните? Ну, вы у нас в 4-й лежали. Да. Товарищ майор, тут у меня такая проблема, права, ну, на ровном месте, ей-богу. Понятно. Да нет, понятно, Евгений Константинович. Все, понятно. Всего хорошего, здоровья. В больницу больше к нам не попадайте. Слава Богу.
Был бы парень, то с бабами. Ну вот с бабами у тебя. Не понял. Сережа. Это когда же мы? Вот именно. Когда это мы? Какой месяц? 3. Нормально. Я с Ленкой Дрозман договорюсь. Сережа, ты вообще меня слышишь? У тебя сын будет. Катя, это бред, понимаешь? Какой сын? Какие 3 месяца? Ты забыла, какой здесь с Ленкой дурдом был? Самое лучшее время было. Как ты вообще, ты понимаешь, ты представляешь, что ты говоришь? Ты представляешь, как это все будет? Здесь ты с сыном, там Лена учили жердочку, а мне куда? Ну, действительно, куда тебе? Я не знаю. Да пошли вы все.